Днес автомобила с нас няма нужда от представяне, защото от 1996 г. е един от основните играчи в C сегмента. Четири поколения, няколко фейслифта, хеджбек, комби, седан, кабриолет и много е във всякакви форми. А бъдещето му изглежда още по-обещаващо, съдейки по това, какво ни показаха отрено с Меган и e Vision. Но понеже не сме в бъдещето, а и не сме се научили да пътуваме времето, днес ще се занимаваме с последното поколение на този модел в най-практичната му форма и с последния фейслифт. Преди да забравя, благодаря на всички почти 2000 души, които са се абонирали до сега за канала ни. Оказва се, че последното ни видео ви е допаднало, което на нас много ни харесва и ни дава насока. Но ако все още не сте се абонирали, абонирайте се, няма да съжалявате, обещавам. Това е Renault Megane Grand Tour, аз съм Кирил Иванов, вие гледате SHOWROOM. Не знам на вас дали ви допада Меган. на мен много ми харесва, още когато обаче се появи това поколение, дневните лет светлини, да ви кажа честно, ми идваха малко много. Но или се научих да ги харесвам, или свикнах с тях, а пък и Рено ги слагат на всичките си модели. Впечатление правиха и задните светлини, които са по продължение на цялата задница. Тогава изглеждаше малко странно, но сега много модели вече имат такива или поне с един цял свързващ елемент. Ето как един автомобил може да изглежда свежо и модерно, дори и към края на моделния си цикъл, вече 5 години. Въпреки, че премина през съвсем лек фейслифт, промените изобщо не са малко, но те по-скоро са под повърхността, така да се каже. Нова е предната броня, нова е и задната броня и всички модели, без значение на нивото на оборудване, получават новите full фарове. В интериора новостите при фейслифта са мултимедия, която вече е с излинг система, нов е и централният дигитален дисплей. Но всичко това, както вече знаете, ще го разгледаме в детайли съвсем след малко. Вътре имаме типичния зарено стил с вертикалната навигация, което отначало ми изглеждаше малко странно, но се оказа много по-функционално по този начин. Другото нещо, което не изглежда модерно, но пък е много функционално, е климатичната система. Това е най-лесният начин да си контролирате климатика, когато шофирате дори без да гледате вместо да се чудите кое къде беше в подминутата в новите системи. По този начин драстично се намалява шанса да стане някоя беля докато шофирате. Друго приятно впечатление правят материалите в купето. Да, вярно, има си твърди пластмаски, но пак да попитам в този сегмент кой автомобил няма. Няма такъв. Табото обаче е изключително меко, горната част на вратите и в корите също с глобката определено е много солидна. Всички превключватели се усещат качествено. Само ще е вметна, че Меган е позициониран много добре ценово спрямо конкуренцията. И имайки предвид, че Рено наистина постигнаха огромен скок в интериорите си, преди бяха по-скоро, докато сега всеки, който има такъв автомобил, определено се радва на много по-голямо качество и на много по-добър дизайн. Вулана обаче продължава да не ми харесва. Аз и във видеото с Каптиро го казах това. Не мога да си изкривя душата, дали заради тези бутони и тяхното разположение, най-вече заради управлението на аудиото. Вярно, в а, коментарите под видео с каптура, а и на фейсбук страницата ни, много от вас казаха, че така им е удобно и го предпочитат. Явно от рено имат такава информация, че хората като мен са по-малко, затова продължават да го слагат по този начин. Когато си говорим за семейни автомобили, какво е най-важно? Пространство, естествено. И места, където децата ми най-вероятно да оставят всякакви неща, джубовете, вратите са големи. Има място за литър вода. Може и литър и половина да влезем, но малко по-трудно. Тук отдолу е перфектното място, където да си оставите мобилния телефон. Тук са и двете поставки за чаши. Общо взето нищо, кой знае колко впечатляващо, но напълно достатъчно. Седалките са комфортни, те са с новите пицери за фейслифта, удобни са наистина. Дори и да сте много висок, ще си намерите място. Регулацията и на волана, и на седалките е предостатъчна. Нямаме никакви опаквания от пространството на предния ред. Сега да видим накратко какво получавате за парите си. Общото имате 4 различни нива, които са идентични за хеджбека и за комбито. За седана са само три. Той е с най-низка стартова цена 34,600. Хеджбека започва от 36,500, а комбито от 38, 000 лева. Нивото Life включва основните системи за сигурност, cruise control и LED фаровете. Нивото Zen ви добавя кожен волан. След това имате нивото Intense. Нашия тестов автомобил е оборудван точно в такова. Лично аз ви го препоръчвам, защото е много по-добре от останалите. Имате алуминиеви джанти, имате двозонов климатроник, имате преден и заден парктроник, имате и 7-инчова мултимедия, която в нашия случай е даже част от един допълнителен пакет. Тя е апгрейдната, 9,3 инча и наистина е много хубава. Графиката е страхотна, интуитивна е, имате възможност да ползвате Apple CarPlay, Android Auto, естествено. Но тя е новата система EasyLink. Така и казват от Renault. Не е вече r и според мен е много голямо подобрение спрямо старото поколение. Като пример, вече може да избирате адрес от навигацията гласово, използвайки Google, без изобщо да пишете каквото и да е по екрана, което в движение несъмнено е супер четвъртото ниво е Арес. То прави Меган да изглежда значително по-спортно. Сега обаче според мен е време да ви споделя една от основните си критики към модела, а именно това, че колкото и добре позициониран да е той ценово спрямо конкурентите, много от нещата трябва да ги доплащате. Дори в най-високото ниво, примерно, трябва да доплатите за кожен салон, за панорамен покрив или пък за по-голямата мултимедия, което на мен определено не ми харесва. Новост при Фейслифта е и централният дигитален дисплей от 10 инча, но той е част от споменатия вече допълнителен пакет, който освен него включва и мултимедията, по-голямата мултимедия, както и подобрената аудиосистема. Графиката е страхотна, много подробен, много информативен, в пъти по-добър от стария и всичко това нещо, този целият пакет струва само 2000 лева. Супер добре е това! На втория ред седалки е предостатъчно достатъчно мястото. Има и за краката, има и за главата. Аз съм 1,80 пак да ви кажа, тази седалка е по моята позиция. Тук Меган супер много се доближава до Октавия, а както знаем, тя не е малък автомобил и това трябва да е голям комплимент. Все пак в тази конфигурация комби автомобил е дълъг 4,62. Трима ще ви е до известна степен комфортно. Двама, да нямате централен подлакътник, но имате общо 4 USB изхода в автомобила. Два отпред централната конзола и тук два. Отделно от това имате и зарядно. Стандартните две места за закрепване на детски столчета също присъстват. На втория ред седалки наистина нямаме никакви опаквания. Багажника на Меган не е от най-големите в класа, със своите 1504 литра при спуснати седалки и в комби версията, но пък формата му е практична. Нямате кой знае колко неща, имате две куки, имате и лошите за смъкване на седалките. Впечатление ми направи колко е дебела бронята. В смисъл от ръба на багажник като бронята това затруднява малко качването на по-тежки куфари да речем. При хеджбека имате и товарен ръб, което още повече го затруднява, при комбито обаче нямате такъв и когато седалките са спуснати, подастава почти идеално равен. Избора ви от двигатели е супер лесен. 1.3 бензин и 1.5 дизел. При комби версията бензиновия вариант е с две мощности, 140 и 160 конски сили. Ние имаме по-мощната версия. Да ви кажа честно, ускорението е много добро, малката кубатура изобщо не се усеща. За тези, които си мислят, че това е 3-цилиндровия вариант, не, 4-цилиндровия, много приятно ускорение. Когато обаче преминете в режим спорт, нещата са коренно различни. И ускорението е по-добро, и звука е много интересен, леко прилича на 8 цилиндров. Ако обаче правите повече километри, лично ви препоръчвам дизеловата версия. Там Рено ви казва, че ще имате 4,5 литра среден разход, които са много по-лесно постижими според мен от 6 литра, които твърдят с бензиновата версия. Ние караме такава и под 7 не сме слизали. Окачването е много приятно на Меган. Много е комфортно, но пък не е меко. Перфектна комбинация. Влана отначало може да ви се стори леко, особено в режим комфорт или еко. Но ако премените на спорт, става значително по-директен. Тук скоростната кутия, автоматичната е с два съединителя. Не е безстепенна, което на мен лично много ми харесва. Смената на предавките е супер. Нямам никакви опаквания като поведение на Меган. В заключение, какво научихме за този толкова популярен френски представител? че е практичен, че е удобен, че е приятен за каране и че е на добра цена. Искаше ми се нивата на оборудване обаче да са малко по-богати, но този проблем според мен ще се реши още в следващото поколение. Ако сте стигнали до тук, предполагам видеото ви е харесало, затова му слушайте един палец нагоре и се абонирайте за канала. Аз съм Кирил Иванов, това е Рено Меган, вие гледате Шоурум.